Знам добре тук, че вие слушате един преподавател на студенти и вие всички имате тази чест да бъдете студенти на Господа, ученици. И понеже го познавам от доста време и знам, когато дойде в София, как представя Божието Слово, точно, прецизно, по всички правила, и се радвам, защото този, който иска да слуша Божието Слово, той разбира смисъла на това, което е записано. Има едно верно тълкование, казват тези, които изучават екзегетите. То е верно. Понякога се явяват, ако не знаеш верното, има и други верни, ама май не са много верни, защото след време се вижда, когато вървиш по този път, ако неправилно разбираш Словото, може да стигнеш и до задънена улица. Но Бог ни дава подкрепа, сила и Неговото Слово не е дошло случайно до нас. Аз забравя много неща, но си спомням, че последния път тук ви говорих за да бъдем бдителни и да не спим. Ако останало нещо във вас и в мен е останало, защото като говоря на вас, аз говоря и за себе си, защото аз съм склонен да заспивам. Много е важен съня, който имаме, естествения сън, за да си отпочинем. Тази нощ добре спахме, аз специално, не знам другите как, и съм си отпочинал добре. Ако не съм спал, може да ми личи, да изглеждам уморен, и ако това продължава, не е добре. Но в духовно отношение, като размишляваме, там никъде не се казва, че трябва да си поспим малко. Защото когато спим, ние нямаме способност да взимаме волеви решения. Там отпускаме се и ако някой сънуваме един сън или друг, това вече нямаме власт над това. И в духовно отношение, ако спим, това не би било добре. Защото няма да може да положим някакви усилия. А ние сме Христови ученици според това, което четем в Новия Завет. Христос, Неговите последователи се наричат Христови ученици, така ли е? Има ли някой последовател, който пък не се отнася за Него? Може би не се отнася да си апостол, но си ученик. И може да се попитаме, до кога ученик? Колко време трябва да сме ученици? Може би до края на живота е добре да бъдем ученици, да се учим. Заедно с това почваме и да учиме другите, като споделяме това, което сме научили. Аз, когато започнах да проповядвам в методистката църква, аз ходех и нямах никакво образование, не съм учил богословие, никакви предмети, но проповедника там, който беше на възраст, и тогава нямаше и в София никакви духовни училища евангелски, имаше православната църква, имаше обучение, но това беше различно. И аз започнах да водя едни молитвени събрания и знаех, че много не знам. Това ми казваше, затова споделях с пастира там какво точно исках да проповядвам и той коментирахме с него, за да бъде всичко точно, прието, така смисъл, разбрано. И това беше началото. Но това е началото, трябва да продължим. И Господ ни даваше възможност по много начини, защото и книги нямаше, да научавам нови и нови неща за себе си, за Бога. И това е чудно, че колкото повече опознаваш Божието Слово, добрият признак е, че повече виждаш в себе си ценните и нещата, които не са толкова ценни. Виждаш слабостите си и това би било нормално. Ако четем Божието Слово и всичко е само нагоре, много добре се виждаме и сме окей. Мисля, че нещо не е както трябва. Но именно в трудностите Бог ни дава насърчение, дава ни отговор.
И ние чрез тях, така поне до сега съм разбрал, се учим и израстваме до познание. Едно е да разбираш, да си запознат с Божието Слово, и вие знаете колко е трудно, когато пък излезнете от тук и трябва да приложите това, да го направите ваш живот. А именно в хората около нас това искат да видят. Те не са чели толкова, или ако са чели, кой знае какво разбират, но ние, които сме познали Господа, би трябвало да сме по-различни. Знаем, че Господ е избрал един човек и чрез един човек е направил един народ. И това е човека на вярата, бащата на вярата Авраам. Интересно е, когато се връщаме към началото на Библията, да открием тези най-важни неща. Не случайно, сигурно, липсват много подробности, но едно има и върху него ние може да погледнем и да съсредоточим вниманието си. Преди да тръгна тук към вас, разбрах, че телевизията Европа преговаря, тук ще пуснат да гледате телевизия Европа и радио Европа има в София и може да получите повече информация. Аз пък с македонския не съм много наясно. Никой не говори на македонски, така това наречие. На мене ми е много така познато и аз разбирам, макар че в песните, ако не погледна текста, някои думи са ми много така, трудно ги разбирам. А те са близко до нас. И надявам се добре да ме разберете, защото познавате Божието Слово и ако не разбирате на 100% всички думи, поне толкова разбирате останалото, Божия дух е който ще ви даде живот в сърцето. Искам да прочета и на български дойде желание да прочета, от тук гледам имате Библия, викам аз на македонски, не мога ли да прочета нещо, поне това да разберете, ако другото не разберете. В книгата Битие, в 18 глава, ще прочета няколко стиха от 17-18 стих, 19 стих. Значи от 18 глава на Битие, при вас това беше началото ли е? Битие, пак си е Битие. Така, и ето какво е записано там. Е записано, когато идват пратениците, мъжете при Авраам да изнесат една радостна вест, някаква информация, между другото казват, Господ каза, да скрие ли от Авраама това, което ще сторя? И тъй, като Авраам ще стане велик и силен народ, и чрез него ще благословя всички народи на земята, защото съм го избрал, за да заповядва на синовете си и на дома си, след себе си да пазят Господният път, като вършат правда и правосъдие, за да направи Господ да стане с Авраама онова, което е говорил за него. Бог избира един човек и казва, аз имам план, който ще работи, няма нужда вие много да разбирате всичко, но този човек ще бъде пример. Той е избран с определена цел. Неговото потомство, децата и домът му трябва да представят един предмет на вяра. И голямото благословение не идва във въздуха, идва с едно благоволение, идва и с една благодат, идва и с едно ясно слово. Бог е силен да изпълни словото си, независимо от това какви пречки могат да се появят. Той ще заповяда, той ще представи на дома си, ще има последователи. Колко е важно да чуем какво Бог е започнал с Авраам и как това трябва да продължи в неговото потомство. Така че то не само за Авраам се отнася, а и се отнася за нас, защото и ние имаме след нас. С нас не свършва света. И Бог каза, вие какво оставяте след това? Ето аз исках след Авраам, нали, това беше моята воля
за да бъдете благословени, да предадат, да вършат правда, правосъдие. И това е толкова важно, да пазят Господния път. Ние имаме закони в страната, имаме закони, божествени закони, имаме принципи и не се чудим какво е добро, какво е зло. Въпреки че някой казва пък какво, има хора не знаят какво е добро. Мислят това, което е добро за тях, това е най-добро. Имаше един пастир, вика, ако в джунглата, нали, тези диваците, вика, добре да изядем един бял човек. Не е лошо. Той вика вкусен. Сега, това е далече, нали, така, една картина като шега, но когато Бог е открил нещо и той се намесва в живота на човека, а ние това го знаем, защото пък е направено да се запише. Ние имаме представа за злото и доброто, даже вградена и чрез съвестта, но и по много други начини. Колкото повече четем Словото, толкова повече сме наясно кое е добро и кое не е добро. Така че това е наша отговорност. Бог дава всичко необходимо, за да ни покаже пътя, а ние да вървим в този път. И така, нашите задължения. Ние сме ученици, трябва добре да учим. Ние сме и учители. Учим тези след нас. Ние сме пример за тях. И този пример може да бъде слаб, силен, може да бъде да повлияе много силно. Даже не може да си представим, но за да бъде силен пример, сигурно така трябва Бог да подейства в живота ни, че ние да сме 100% сигурни, че го познаваме, че сме едно с Него. Просто сме ние, но има нещо в нас, в нашия дух различно, което ни дава насока, което ни дава увереност да вървим, да направим това, което Той иска. И ние искаме едно, и Бог иска едно, дали е то едно и също. И ако бихме близо така до Бога общували, това е вътре в сърцето на всеки един, ние бихме били различни от хората в света. Защото имаме Господ, казваме, и този Господ не е така да го оставим настрани и да си правим каквото на нас ни се иска. И действително ние се виждам в това ежедневие, в което живеем, все повече ние сме предизвикани да се трудим и да се стараем за неща, които като че ли не са точно това, което Бог иска да се стараем. Нямаме време да се стараем за Божиите неща. И така аз и към себе си обръщам това. Значи ако съм буден, аз трябва и да проявява някакво старание. За какво аз се старая? Какво считам за важно и полагам старание? Пак в Стария Завет. Нека да прочетем нещо от Стария Завет, защото то преминава и в Новия Завет. Ще се опитам да прочета Закон за любов. Във Второзаконие 6 глава, 4 стих, няколко стиха само ще прочета. Чуй, Израилу, Господ е наш Бог, Господ е еден. Затова люби го Господа своят Бог со сето свое сърце, со сета своя душа, со сета своя сила. Овие зоброви, що днес ти ги заповедам, нека да се врежат во сърцето, напомня им ги на своите синове, заборувай им за нив кога седиш дома, во своята кука и кога одиш пътем, кога легнуваш и кога стануваш. Взри ги на своята ръка за знак и нека ти бидат како запис мега очите. Напиши ги на довратниците на своята кука и на своите врати. Надявам се да сте ме разбрали, въпреки че може да не съм го прочел перфектно, но това е слово, което ангажира твърде много тези, които са го чули към когото е било отправено. Тези думи да бъдат в сърцето ти. И
на тях да учиш прилежно и те да бъдат някакси неразривно с теб, пред очите ти. Когато четем това нещо, си казваме в този съвременен живот, това как ще изглежда един такъв човек, но си заслужава да размислим тогава как са го възприели хората, които са чули това да им го казва Господ, не само Мойсей. И да възлюбиме Господа с цялото си сърце. Няма да кажа нищо повече, но и ние имаме само едно сърце и ако трябва да го пазим, да не дойде друга любов някаква. Това е много отговорно, защото много неща ни харесват, но сърцето, там Бог се среща с нас. Трябва да го пазим, да не бъде завладяно от някаква друга емоция или идея, защото четем още в самото начало, първият проблем, който дойде с хората е, че сърцето на Каин се завладя от една завист. Брат му пренесе и той пренесе на Господа дар. И как разбраха, не е описано, но на приноса, жертвата на Каин, Бог не я приема. А на Авел приема я. И сега какво да правим? Ако някой, примерно, е благословен много от Бога и разбираме, виждаме, той даже преди нас повярва как го благославя Бог. А мене, защо не ме благославя? И той завижда и лицето му се променя, казва. Описано е. И Бог го пита, защо си се разсърдил? Защо си се разгневил? Защо си ядосан? Има ли причина? Няма отговор. Ако Бог нас ни пита, защото и не имаме причина да се ядосваме, да се разгневим, и Господ може да дойде до нас да пита защо. Ние сами може да се запитаме, защо съм се ядосал толкова много и какво искам да направим сега, като съм се ядосал. И Бог му казва, ако вършиш добро, няма ли да бъде прието? И ще бъде прието. Тогава внимавай, злото стои пред вратата, пред сърцето иска, когато се отвори тази врата, да влезне, да те завладее. И то е един гняв, може дори да е свещен гняв, но човешкият гняв не изпълнява Божията правда. И трябва много да внимаваме, когато идват чувства на гняв. Ето, не случайно в самото начало на Библията е описан един голям проблем. Хората, братя, израснали са заедно. Били са заедно, защото те, за разлика от Адам и Ева, не са били сътворени, така развити. Такова, те са се родили като бебета. Колко време е минало? Те са живяли един с друг. Нищо не пише, не знаеме. Но идва момент, в който причина за едно обръщане към Бога, да се поклонят ли, да му пренесат жертва. Това е друга тема, но идва проблем между тях. И единия, вместо да обича другия, и когато пък Бог го предупреждава, той не взима през сърце. И знаеме, това е първото братоубийство. Има много неща да учим. Ние можем да побеждаваме. И злото да не го оставим, това е наша отговорност. Да ни завладее и да действаме емоционално, да действаме с гняв, дори и той да е свят гняв. Свят гняв има, нали? Има някой без причина те ядосва, прави глупости, а и някой прави неправда. И отвътре, като виждаш, това не може да стоиш спокоен, защото си човек, знаеш правото. И особено ако към тебе постъпват неправедно, не можеш да кажеш нищо. Отвътре ти се запалва един огън и какво да направиш? Примерно, веднага се сещам за Давид, човек по Божието сърце. И той беше с хора, които го придружаваха, така били недоволни мъже, и имаше нужда да получи храна. И знаете, Авигей, нейният мъж Навал, той беше богат, имаше храна, можеше да даде на Давид, а Давид се нуждаеше с неговите хора и той изпрати едни да поискат храна за момците, там за юнаците, да похапнат нещо, защото няма магазин да отиде да си купи от Кауфланд или от там, вие имате тук други магазини,
И, и Давид, като научава, връщат се тези, които са искали, и казва, той не дава. И един свещен гняв. Аз тук съм бил закрива за този човек, помагах му, сега иска да ни умори от глад. Отивам и главата му, иска да му дреже главата. Да го убие, няма толкова. Човек като се ядоса, не знае какво прави. И може би е прав, заслужава, но жената, Авигея на този човек, го посреща и му казва този гняв. Ако изпълниш това, което си намислил да направиш, това ще бъде за тебе позор. Бог ти е определил бъдеще и това ще стои като една черна точка. Не дей да го правиш. И Давид послуша. Давид беше добър ученик. Не е бил съвършен. Само Христос е напълно съвършен. И така ние сме всеки ден в едно училище, в което се учим, и трябва да полагаме, така да си давам сметка, че зависи от нас за какво се стараем, за какво полагаме старание. Нека да отидем и да прочетем какво казва апостол Петър. Петър, за него пише много. В целия Нов Завет най-много пише за Исус, след това за Петър. Този Петър, ние го изучаваме в София, може и да следите вие. И така след тези разглеждания на първото Петрово послание, почнах така в тази простота да се питаме, ние какви християни сме. Защото нещата са представени много простичко, но ако ги отнесем към себе си, става доста по-сложно. Защото като разбираш ясно как изглежда един християнин, в какво се различава от другите хора, и ти не можеш да не си кажеш, къде съм аз? И би трябвало да е така това слово, да го приемем, което се говори, че то идва към нас. Казаха ми един случай за имал един, то като анекдот звучи, един човек в църквата, който винаги казва на пастира колко е хубаво словото, но така се разбира, че никога това не е за него, за другите. И имало една служба, в която другите не могли да дойдат и само той дошъл. И пастира проповядвал. И след проповедта той каза, беше пастиро много хубаво словото, колко хора вика щеха да се спасат. Пак за него не се отнася. Той идва, слуша, ама не и за него. Така че има такава опасност ние да привикнем и да свикнем, че това се отнася. Ние сме добре за другите. Това го знаеме. Обаче това, дето го знаеме, дали го познаваме, той е наш Господ. Дали ние се възхищаваме от Него или свикваме с Него. Аз ви призовавам и себе си да не сме заспали, но да положим старание за тези неща, които всъщност имаме ясно представени в Божието Слово. Ето апостол Петър във второто послание, като говори за обещанията, тук почне да се... Тук леко се е погано. Нищо. Най-много до земята. Така, затегни ако. Тази може да я вземеш. Вземи я тая. Така, благодаря. Няма проблем. Предполагам, познавате и ви е познато това във второто послание, още в първата глава. Апостол Петър, този рибар, винаги съм се чудил, защото е важно този, който е писал, да го познаваш какъв е и който ти говори какъв е. Това е много важно. Апостол Павел казваше на Тимотей, това, което си го научил, от какви човеци си бил уверен в него. Ако вие не ме познавате, аз ще ме слушате, ма трябва да внимавате. Може да не съм човек. И Божия дух трябва да усети какво идва. Ако спите, може и да има проблем. Но това, което Петър, неговия живот ни говори, е наистина уникално, защото той разказва за себе си в посланието какво е все едно научил. Един рибар, извикан така
от своя брат, отзовава се и идва при Исус. И оттам нататък неговия живот коренно се променя. Аз съм се впечатлил, че самото начало той слуша брат си, идва при него. Ела да виж, намерихме Месия. Той не му каза, ти тук, може би е бил Андрей по-малък, ти ли па си намерил Месия, нека си да прояви други думи да каже, да не иска да дойде. Защото някой път ние се правим на по-големи и на малките трудно вярваме. Но той е бил отзивчив, дошъл е, видял е, опитал е и оттам самото начало Христос му е казал, ти си Симон Йонов. Ще се наречеш Кифа. Представи си той е чул, Бог го знае по име. Това е невероятно. И има някакъв план с него. Как се е почувствал, един ден ще разберем. Но този човек има много и височини, и низини. И сега при вас, както при нас сигурно е и Цветница, и Великден. Сега тази неделя, която идва, първата е, може, влизането в Ерусалим, Цветница, след това е Великден. В тези последни събития, които ще си припомним, там този апостол Петър каза на Христос, каза всички на тайната вечеря, всички да се съблазнат и да се откажат от тебе. Аз в никакъв случай няма да се откажа от тебе. Аз съм готов да умра. И той си вярваше, че е готов да умре. И ние така си мислиме, че сме готови. Но така стана, че не беше много готов. Исус каза, аз много добре знам какво ще стане с тебе. И ти като се откажеш после, невероятен е Бог. Той знае как да ни научи в паденията, ще има отгоре, ще има надолу, но в края на всичко ние трябва да излезнем повече познаващи Бога. Така че може да кажем със сигурност, този, който ходи по водата и потъна, за известно време се намокри, той не пише за това, а в посланията си пише за това, че е бил на планината, на преображението и е видял как Исус, като е започнал да се моли, е станал различен. Облеклото, лицето му почнало да свети като слънцето. Просто това няма думи точни как да обясни. И са се появили Мойсей и Илия, нали, там, от пророците и от закона, и са разговаряли за Христовата смърт. И Петър тогава се е почувствал толкова объркан, не знал какво, казал нещо, което после пише, че не е знал какво точно да каже, но е казал нещо, че добре е да сме тук в църква, добре е да сме на това място и там да си останем. И наистина, където има Божие присъствие и подобни неща, времето спира. Никой няма да иска да си тръгне. Просто това е уникално. Дори да не виждаш нищо, Божието присъствие може да дойде тук на това място, така да стоиме и да отвътре сърцето ни да прелива за Бога от благодарност и устата ни дори да остане няма. Аз така си мисля, защото съм преживял подобно нещо, но това е дълбоко в нас. И вярвам, че Господ иска да ни се открива повече и повече, защото след подобни срещи ние наистина ще бъдем малко по-различни. Но ние откриваме Бога и в трудностите. Просто практикувайки това слово, ние се променяме. И ето този Петър, който така беше се променил и научи от Исуса много, и за него, и за себе си, той казва, че на вярващите, неговите послания са към всички християни. Не са само към македонците, коринтяните и софиянците, както римляни, няма. Това е неговите всемирни послания за всички, разпръснати по целия свят. И ние можем спокойно да кажем, че това се отнася и за нас. И каза, поради тези големи скъпоценни обещания, които са ни дадени, говорейки в първото послание за живата надежда, която мене така много силно ме впечатли, какво значи жива надежда, значи има и умряла надежда. Значи тая надежда, която ни е възродила чрез възкресението на Исус, той така е усетил, че това променя целия му живот. Ние сме възродени, поради тази причина може да се обичаме горещо от сърце. Но това е едно чудо, което Бог прави вътре в нашите сърца. И във второто послание той говори за това, поради тази причина положете всяко старание, усърдие, или казва ревност във вашите преводи, ревност, мисля, аз прочетох така,
Тази дума е много богата. Старание, усърдие, ревност, залягане, учене. Да се изпотиш, ако трябва. Ма за какво? Да спечелиш повече пари? Хубаво е. Бог не ни казва да не се трудим, напротив, Той ни казва, ние трябва да се трудим, благословен. Но той ни казва да се трудим в духовната сфера, да не го пренебрегнем, всичкото ни време и внимание да отидат в различна посока. И казва, да положим старание. Ние сме ученици, ако сме Исусови ученици добри, учим се и трябва нещо да направим, като се учим. И така казва, да бъдем старателни, усърдни, да прибавим към вярата си добродетели. Значи тя вече отива на вярата ни, почва да без дела. Каква вяра има? Трябва да се покаже с нещо, по някакъв начин. И казва, към добродетелите си, българския превод благоразумие, при вас е знание, в оригинала е познание. Значи познание. Значи докато вършим ние нещо, развивайки тези неща, вярата като прилагаме, започваме да опознаваме невидимия Бог. Почва Той да става за нас някакси по-близък, по-познат. Няма друг начин. Трябва да се практикува. Трябва вярата да бъде в действие. И тогава казват, към познанието си благоразумие. И ние може да намерим молитви. Павел се моли, любовта ви да бъде проницателна. Благоразумие. Не може да се движиш по инерция, не може да се движиш по чувствата. Бог изисква как ще станем по-благоразумни. Това е наша отговорност. Моя отговорност да бъда благоразумен и към благоразумието си себеобоздание. Това зависи от мен, аз да се обоздавам сам. Има ли какво да обоздаваш? Има ли което те кара да чувстваш тази нужда, че нещо друго трябва някой друг да те обоздава? Добре, ама ние сме като израснем, би трябвало тази самодисциплина, това се изисква от нас. Старание. Може ли? Защо старание? Не може ли по-лесно? И тук може да кажем, Бог обещал ли ние да бъде лесно? Някъде. Ще бъде много лесно, като така моята благодат и сте вече фърчите и нямате да имате проблеми. А не искаме да ни бъде лесно. Аз искам да ми бъде лесно, обаче Господ казва, няма начин да се научиш с лесно. Трябва да преминеш и да ме следваш, да се довериш на мене и тогава ще разбереш за какво става въпрос. Не може само с гледане, не може само с слушане. И казва тук, и на себеобозданието си твърдост. Към твърдостта продължава благочестие. Към благочестието си братолюбие и към братолюбието си любов. Как пък ги е измислил толкова? Няма къде да мърдаме. Всичко това сигурно не е случайно дошло. Той го е познавал. И ако така живеем, значи ние сме в добрия път. Ние сме в правилната посока. Това е важно. Там трябва да се стараем. Нямам време за тези неща обикновено. Толкова много съм зает с други неща. Ще гледам да се постарая. Добре е, като прочитаме тези неща, така да си даваме сметка какво Бог ще лично на всеки един, в коя област. Но всичко това ми се струва, че както е написано, върви в една практична сфера, в която ние опознаваме Господа. Затова Той казва, защото ако тези неща и тук добродетели не се намират у вас и да не изобилстват, да са много, ако те са изобилстват, те не допускат да бъдете безделни, нито безплодни в познанието на нашия Господ Исус Христос. Това е свързано с нашето познание на Господ. Значи, за да познаем Господа, това е един такъв път. Затова Той казва така. Затова, брате, постарайте се още повече да затвърждавате вашето призвание и избиране, защото като вършите тези неща, никога няма да отпаднете, да се заблудите, да се спънете. Това е гаранция. Това е гаранцията, че вървиш в добрия път. Понеже така ще ви се даде голям достъп в вечното царство на нашия Господ и Спасител. Затова винаги ще бъда готов да ви напомням за тези работи, ако и да ги знаете и да сте утвърдени в истината, която сега държите. Колко
важно е било за Петър, той да така е бил потикнат да говори за тези неща и казва, ние ги знаете, утвърдени сте в истината, но внимавайте да не ги забравите. Затова съм ги записал, да се упражнявате, това да ви бъде така една картина пред вас, къде да полагате старание. Защото има неща, които ние няма сами да може да променим, няма да може да станем по-добри от само себе си, но Бог иска да ни види старателни, да сложи и Той ще ни помогне копнеж в сърцето, за да можем да ние сами да опознаваме. И този живот е различен, и този живот е благословение и за тези, които го имат, и за тези, които са около нас. Не гледам часовник, тук време не виждам, извън времето, но се... Застана времето. Надявам се, че с Божия помощ вие осъзнавате на какво място сте тук в този град и какво още Бог иска да ви даде. Защото така да си напомняме Неговото величие и да го познаваме, ние оставаме все повече без дъх и повече удивени от това, което е Той. И дори докато четем Словото и после докато се срещаме в живота с тези неща, защото Словото идва в сърцето, това е тази вяра. И тази вяра се сблъсква с обстоятелствата, които обикновено са не както ние ги очакваме. Случва се нещо, което не ни харесва. И как да разрешим проблема? Трябва от тук този, който живее в нас, да откликне, да го познаваме, той да заедно с нас, да чуеме, че той е готов да ни води. И това за мен е тази непрекъсната молитва. Това е пребъдването. Той е личност. Святия Дух, казваме, той е личност. Значи ние живеем с две личности. Нашата личност и неговата. Но той е главният. Ние сме го приели той да бъде шефа. Ама трябва да го питаме. Вървиме напред и след това го питаме. Сигурно сте имали случай, направите нещо, кажете нещо и след това във вас идва някакво такова. Не беше най-добре това. Можеше да изчакаш малко, можеше да не го казваш това. Ти беше прав, ама не е това. Това не беше нужно да го казваш. Мисля, че тази чувствителност Бог да ни помогне да изработваме в нас и това да ни насърчава. Ние ще падаме. Ние ще се чувстваме понякога, не може да си простим на себе си. Но нека да сме сигурни, че Бог работи в нас. И да му даваме место да се стараем така, да отделяме внимание, време, в което да го чуваме. Какво Той иска от нас. Какво Той иска за този град, в който сме поставени. За това място. Как може да направи нещо, което липсва ли ми нещо, което Бог може чрез него да даде повече хора да се обърнат и да погледнат. И аз вярвам, че всеки един има участие в това. И едно от нещата, които може да правим е молитвата. Ние може да се молим малко повече и да обърнем внимание на качеството, за какво се молим. Защото тя молитвата не е само да повтаряме думи, за молитвата научаваме от самия Господ. Научи ни как да се молим. И аз уж знам да се моля, но тя иска сърце, молитвата иска сърце свободно, за да го натовари Господ и да се молим. Бог да ви благослови на това място и нас, където всички имаме различни неща да преодолеем и да бъдем полезни за Господа и да се зарадваме повече в Него, да се възхищаваме от Него, да има свидетелства какво Той е направил за нас. Защото аз съм от тези, които са повярвали, аз си мислех, че не е минало много време, но сега като се връщам назад и имам някои записи от 40 години, съм записвал на магнитофона молитви, така различни дарби, Бог е говорил нещо, някои свидетелства и си викам, леле, някои неща ги няма сега. Просто не са много хората, които идват и плачат. Преди плачеха в църква. Идваха, Бог ги докосваше, тук кърпи, салфетки, някои се тресяха, Божията сила ги посещаваше. Други казваха други свидетелства. Нямахме толкова много познание. Господ компенсираше по такъв начин да ни зарадва, да ни покаже, че Той се интересува от нас, че Той иска да продължим да се развиваме, да го познаваме повече.
И аз вярвам, че това познание ни е нужно на всички. Бог да ни помогне и на мене, и на вас да положим старание в тези неща, които може би изоставаме и се стараеме за други. Хубаво да се стараеме това, като да се трудим за Господа, да бъде качествено, да бъде чисто, а и така за душите си и да се стараем това, което пречи да го махнем от нас. Някакси една сестра казва, сутрин като стана, молитвата си го казва, почвам като Марта, Боже, помогни ми, вместо да чета Словото малко, да почна да се помоля, аз почвам да шутам и сега как Бог да й помогне. Тя просто трябва да вземе да стане и да каже сега, ще прочета и ще се помоля преди, се обърна към Господа, преди да правя всичко друго. Няма да дойде Господ. Как да й помогне Господ? Така и ние имаме наше участие, което когато го направим, крие се зад него. Имаме трудности, ще срещнем неща, дето много пък и стават, но нека имаме пълно доверие, че Бог работи в нашия живот и Той иска ние да израснем, да го познаваме повече. А това не може да бъде сравнено с нищо.